Инсулиновата резистентност не се появява изведнъж. Ето как се развива в тялото. Когато ядете въглехидрати, вие ги разграждате до глюкоза, която повишава кръвната захар, а тя в големи количества в кръвоносната система започва да разклаща нормалния баланс на тялото. Бета-клетките на панкреаса веднага започват да отделят инсулин, който извежда глюкозата от кръвта и я вкарва в масните и мускулните клетки за обработка. Когато обаче запълните капацитета им, в един момент те започват да казват: вече по-трудно слушаме инсулина и допускаме по-малко глюкоза. Така се предпазват от натоварване, но глюкозата остава в кръвта, кръвната захар се задържа висока и тялото се оказва между два неблагоприятни варианта. Организмът избира по-малкото зло и отделя повече инсулин от нормалното, за да склони клетките да приемат необходимото количество глюкоза. Това е инсулинова резистентност, когато тялото започва да отделя значително повече инсулин, за да вкарва глюкозата в клетките, което ги претоварва и е свързано с метаболитни проблеми, а в същото време натоварва и бета клетките, чието продължително изтощаване се свързва с повишен риск от диабет тип 2.